Добър вечер, скъпи родители! Отново сме заедно в ефира на Детско БГ. Аз съм Ани Коцева, психолог и психотерапевт. Работя с деца и възрастни с различна проблематика. Това, което искам да споделя като начало с вас е, че ние специалистите от Детско БГ сме на разположение за отговор на различни ваши въпроси. Така че на страницата на Детско БГ задавайте вашите въпроси и ние ще ви отговорим в писмен вид. Тази вечер ще говорим за хиперактивните деца. Това е диагноза – хиперактивност с дефицит на внимание. За всеки родител обаче, зад тази диагноза се крие неговото дете с неговите мисли, чувства, настроения, с цялата любов, която има, която дава на света. Като първоначално ще ви поговоря за това, по какво можете да се ориентирате, че при детето евентуално има някакъв проблем, за да може то да бъде правилно диагностицирано и да може да бъде приложено съответното правилно лечение. В екипа от специалисти трябва да влизат евентуално психиатър, невролог, психолог, може би и други специалисти, които бъдат определени. Но задължително би трябвало да се диагностицира, за да сте сигурни, че детето ви наистина е хиперактивно. Много често родителите бъркат от притеснение, от тревожност, бъркат обикновената повишена активност на своето дете с хиперактивност. Това ги кара да станат тревожни, да търсят лечение преди диагнозата, така че да не се причинява това на семействата и на родителите. Искам да ви кажа, че е важно какво разстройство, на какви функции причинява разстройство този синдром. Значи, както личи от заглавието, хиперактивност с дефицит на вниманието. Какво означава това? Това означава, че разстройството се проявява първоначално като хиперактивност или като повишена активност. Което означава, че ако детето притежава или има това разстройство, то не може да стои спокойно повече от 5 до 10 минути. Нервници може да тропат крак, да бърбани с пръсти, да извива главата си назад, може често да изпуска предмети, да се навежда, да тръгва в една посока, след което много бързо да тръгва в друга. Това е свързано с активността. Това, което е свързано с дефицита на вниманието, е това, че децата не могат дълго време да се концентрират върху една и съща дейност. Те започват с много голям ентусиазъм изпълнението на някоя задача, но много бързо тя им умръзва. Вниманието им се насочва към нещо друго. Показателно е, че те не могат дълго време да задържат вниманието си върху новото и започват, може да започнат няколко неща едновременно, но нищо от това да не бъде завършено. Импулсивността е третото разстройство в функциите им, което се изразява с това, че те много бързо говорят, не обичат задачите, които изискват прекалено дълго съсредоточаване и много усилие. Това, разбира се, като комплекс, може да пречи на децата да се справят в училище с училищния материал, с домашните, които им се дават. Също така могат да не се справят с задълженията вкъщи или с изискванията на родителите, а също така това създава проблеми и в социализацията, при социализацията на децата. Тези деца, колкото и да изглеждат така импулсивни, може да изглеждат много ентусиазирани и весели, то за това може да се крие и едно страдание. Тези деца могат да се преживяват като аутсайдери, защото много често те не са приети от своите връстници, попадайки в определен кръг, те нямат търпение да играят с децата, могат да правят бели, да се намесват непрекъснато в игрите, да искат да са лидери, да не изпълняват правилата.
те не се съобразяват с правила и с ограничения и това да им носи много дефицити наистина. В училище децата, сурдоактивните деца могат да имат висок коефициент на интелигентност, но на тях им е трудно поради дефицита на внимание да се справят с училищните изисквания. Това също може да донесе много затруднения, както за самите деца, така за класа, така и за родителите. Това рефлектира, разбира се, върху родителите. Докато родителите не знаят какво се случва с техните деца, те могат да имат изисквания, да се карат на децата, да ги наказват. Но това, което искам да ви споделя, е, че колкото повече тези деца се чувстват неприети, колкото повече наказания получават, толкова могат проблемите да се обострят при тях. Защо така се получава? Както всички хора, така и децата с свръхактивност искат да се чувстват приети. Имат нужда от толерантност, имат нужда от любяща атмосфера. Какво могат да направят родителите в такава ситуация? Наистина не е лесно да сте родители, защото детето ви може да проявява разбиране, да отговаря уместно, когато му задавате въпроси или го питате как трябва да се направят нещата, след което веднага да направи обратно. Това може да ви кара да се чувствате обидени, може да ви кара да се чувствате гневни, може да ви кара да си мислите, че детето ви прави напук и да прерасне в конфликт между родителите и децата. Наистина понякога и самите родители са безпомощни. Това, което помага, е свързано с няколко неща. Специалистите в световен план не са на единно мнение откъде може да идва проблем. Търсят се проблемите в няколко сфери. Някои специалисти са на мнение, че разстройството може да възникне още в майчената утроба, поради определени проблеми, приемане на определени лекарства от майката, преживяване на тежък момент, някакъв стресов период. Тоги специалисти смятат, че основно разстройството възниква при стресиращо раждане на детето, когато наистина има проблем при раждането. Други специалисти смятат, че основно храната повлиява появата на разстройството. А може би наистина и едното, и другото, и третото са верни. Със сигурност са правени експерименти и е доказано, че при храните, когато се намалят или ограничат, когато се намали или ограничи приема на определени храни, това може да повлияе положително при децата с определеното разстройство. Като, например, сладките храни. Специалистите са единодушни, че когато се ограничи приема на захари, то при децата настъпва по-добра концентрация на вниманието се наблюдава, по-спокоен сън, защото те като правило имат по-къс и по-неспокоен сън. И при някои деца се забелязва повишаване на училищните резултати. Също така е установено, че при някои от децата, при някакъв процент от децата, които имат дефицит на внимание с хиперактивност, повишеният прием на магнезий повлиява също положително резултатите при тях. Значи изследванията са показали, че при много от тези деца има дефицит на магнезий. Когато магнезия бъде урегулиран, тогава отново се наблюдава повече успокоение при децата, свръхвъзбудимостта намалява, те могат да се концентрират по-добре. И третия вид е свързан с алергиите, хранителните алергии. Някои специалисти смятат, че причината за свръхактивност при децата би могла да се открие при вещества, изкуствените синтетични подсладители, които има в много от
храните, съвременните храни, когато се намали също така шоколада, кофеина, кока-колата, разбира се, това също повлиява положително и добре на свръхактивните деца по отношение на тяхното спокойствие, концентрация, внимание и те биват по-добре приети от околната среда. Родителите, за родителите също настъпва някакъв вид успокоение. Само това едва ли обаче достатъчно, за да се повлияе като цяло върху това разстройство и то да изчезне. Усилията би трябвало да са насочени към няколко сфери. Затова е добре едновременно с храните, следене и регулиране на храните, родителите да се обърнат към специалист, психолог, който да работи с детето. От друга страна, консултацията с невролог също е много важна и изследванията на невролога не са за подценяване. Има доста дебати напоследък дали медикаментозната терапия, назначена от лекарите, помага при свръхактивните деца. Наблюденията, досегашните наблюдения показват, че като цяло разстройството много трудно се повлиява. Много от родителите и лекарите имат наблюдение, че с времето така свръхактивността на децата намалява, подобрява се тяхната концентрация, но сякаш това е свързано по-скоро с обучението на децата. Как да се държат, как да преодоляват своя дефицит и своето разстройство. В случая много добре би било самите родители също да намерят специалисти, с които да се консултират как точно да се държат със своите деца. Това, което би помогнало и добре повлиява този синдром, това разстройство, това е когнитивно-поведенческата терапия, а също така обучението като имитация. Първоначално самите родители е добре да се въоръжат с толерантност и приемане, защото това те да поощряват поведението на своите деца много ще им помогне да се чувстват приети, разбрани и неотвърлени. Какво би означавало това? Това означава много добре да установим какъв е ритъма, като родители, да установим какъв е ритъма на децата. Колко е възможната концентрация, колко време е тяхната възможна концентрация. Това означава, когато работим с тях, да се опитаме да ги накараме да се съсредоточават всеки път малко повече от това, с което са свикнали. Но търпение е много нужно, защото резултатите се постигат бавно и се закрепват в поведението още по-бавно. Ако искаме бързи резултати, това би било мъчение както за родителя, така и за детето. Това, което е важно, е да се създаде в домашна среда един постоянен ритъм за детето. Да се знае почти в всяко време от денонощието какво се случва. Кога се става, кога е закуската, или какво се прави, ходи се на училище или някакви други занимания има. След това какъв спорт се посещава. За хиперактивните деца е много важно да имат спорт, в който изразходват много енергия. За всяко дете, разбира се, според индивидуалните му предпочитания, родителите могат да изберат различен вид спорт. Но е хубаво да се има предвид, че спортове, които са свързани с игра с топка, хващане на определени неща, влияят много, каране на колело, влияят върху баланса и концентрацията на децата. Така че дори самите родители могат да се занимават със своите деца в свободното си време, играйки на топка, например.
или играйки на фадербал, който също изисква определена концентрация и подобни други игри. Реденето на пъзели много помага също, защото там се изисква концентрация и съсредоточаване. Разбира се, в този случай родителите е нужно да са търпеливи и да не изискват постигане на резултати от децата веднага. Хубаво е да има поощрение и да се започва от по-леки задачи, да се минава към по-трудни след определено време. Значи следи се ритъма на детето. Когато вече установим, че определено поведение се е укрепило и се закрепило при него, то увеличаваме натоварването. И след това още повече и още повече, докато достигнем съответните резултати. Важно е чрез говоренето да създадем възможност на децата за самообучение. Какво, например, може да означава това? Това означава, че чрез лични пример и чрез думите, които изговаряме, ние ставаме пример и модел за децата. Като например, какво трябва да направя, когато трябва да реша определен проблем? Отговор. Трябва да спра и да помисля. След това какво трябва да направя? След това трябва да реша коя е първата стъпка. Как да продължа? След това трябва да взема решение. След първата стъпка какво следва да направя отново? Имаме действие и след това трябва да си задам въпроса. Доколко успешно беше това поведение? Тези думи е добре децата да ги научат и да си ги казват сами на себе си, като самоучител. Защото това ще им помогне, говорейки, да следват и да изпълняват действията. Децата с хиперактивност и дефицит на вниманието са както всички други деца. Те могат да се смеят, могат да плачат, отличават се с това, че се катерят много по мебелите, могат да се удрят повече и за това е хубаво да им се осигури повече пространство в къщи, да се обезопасят аглите по възможност, да се има предвид, че понякога те могат да бъдат избухливи без причина, което не означава, че трябва да проявяваме свръх търпимост. Естествено, че когато постъпките им не са приемливи, може да има съответно и някакъв тип наказание. Важно е да знаят и наказанията да са такива, които не са свързани с уронване на авторитета, на собствената им личност или на раняване на тяхното его. Защото специалистите са забелязали, че много от децата, които имат този синдром, когато им се зададе естествения въпрос, ти добър ли си или си лош, децата без да се замислят, отговарят лош съм. И това закрепва един етикет при тях, който те могат да се стараят по-късно да докажат. Наистина да израснат със самочувствието, че те така и така са лоши, така и така са неприети и понякога могат да се отдадат на неща като възрастни, които наистина да оправдават този етикет. Затова отново искам да споделя с вас, че е много важно да бъдем търпеливи, да бъдем толерантни към децата с този синдром, да ги обграждаме с много любов и в същото време, когато постъпките не са им приемливи, да им се казва, че постъпката не е приемлива, а не че самото дете е лошо дете. Постъпката е тази, поведението е това, което е лошо.
постъпката или поведението може да се коригира. Но когато носиш етикета лош, това вече е по-страшно и по-трудно може да бъде отработено. Много често родителите се притесняват за това дали детето им наистина е хиперактивно и търсят начини сами да разберат това така ли е или не е така. Затова съм ви подготвила един въпросник, който ще ви прочета, който може да ви даде определена ориентация, когато се отговорите на тези въпроси, дали имате повод да заведете детето при специалиста съответно. Въпросите са следните. Хубаво е не само единия родител, а може би и двамата родители и други хора, които познават няколко човека, които познават детето, да дадат отговор на съответните въпроси, за да може да сте сигурни в крайния резултат. И така, първият въпрос е: винаги бързо намира отговор, когато го питат. В много случаи отговорът е неверен. Вторият въпрос е: дали има чести промени в настроението? Трети въпрос: много неща в обкръжението му предизвикват у него раздразнение. Четвърти въпрос: харесва му работа, която може да върши с бързина и сръчност. Четвърти: обидчив, но не е злопаметен. Пети: нетърпелив е. Шести: обикновено е уверен, че ще се справи с всяка задача. Седми: способен е лесно да нагруби родител, учител, възрастен връстник. Осми: на моменти създава впечатление, че е изпълнен с енергия, прекалено много, сякаш се неуморим. Десети: човек на действието е, не умее и не обича да мисли. Единайсти: нуждае се от внимание, но след това не може да изчака получаването му. 12. При игра не се подчинява на общите правила. 13. Ядосва се, пали се, по време на разговори повишава глас. 14. Лесно забравя забраните и ограниченията на по-възрастните, увличайки се в игри. 15. Един момент. Обича да организира и да предводителства. 16. Похвалата и порицанието му действат по-силно, отколкото на другите. 16. Всъщност, това са въпросите. Но, както казах, за да бъдат обективни данните, е добре повече от един или двама възрастни, които познават детето, да отговорят на съответните въпроси. Как се обработват въпросите? На всички въпроси, които сте отговорили с да, давате по една точка. Ако имате резултати от 0 до 1 точка, разбира се, нямате никакъв повод за безпокойство. Това е липса на свръхактивност, разстройство на дефицит на вниманието. Ако имате от 15 до 20 точки, то значи има висока импулсивност при децата. Всъщност, въпросите са 16, значи до 16 има висока импулсивност при децата. Около 15-16 крайния бал. И така, скъпи родители, това е само един примерен въпросник, който може да ви ориентира. Не забравяйте, наистина, че за да имате точна диагноза и да започнете лечение,
е важно, както казах, екип от специалисти да диагностицира вашето дете. И не бързайте първоначално с диагнозите, с безпокойството, наблюдавайте добре детето, говорете с него, вижте наистина за какво става въпрос, защото по-трудно за него би било, ако започнете лечение, след това се окаже, че не е имало нужда в действителност. Много от въпросите, които съм чувала от родители, са свързани и с това дали да използват хомеопатично лечение, когато става въпрос за този синдром или за това разстройство. Хубаво е всеки да го реши за себе си родител, дали да използва или не хомеопатично лекарство или хомеопатично лечение. Това, което искам да ви кажа, е важно хомеопата или човека, който посещавате, наистина да сте сигурни, че има съответното обучение и знае какво прави и какво назначава на вашето дете. И сега ще премина към въпросите, които са зададени от зрителите или тези, които съм получила всъщност. Първи въпрос е от Боряна Медева. Здравейте! Синът ми е на 4 години и е свръхактивен. Не се задържа на едно място, трудно се концентрира. Вярно ли е, че с възрастта нещата ще се променят и ще стане по-спокоен и концентриран? Скъпа госпожо Медева, пожелавам ви наистина това така да се случи с вашето дете, израствайки той да може да се научи как да отстранява или как да работи със своите дефицити и да стане по-концентриран и по-спокоен. Разбира се, че не може да се прогнозира със сигурност дали това ще се случи или не. Добре е детето да мине през обучение със специалист, добре е вие самата да бъдете обучена като родител, как да постъпвате и какво да правите, така че детето ви да се чувства по-спокойно, за да може наистина да израсне като една личност, която има доверие в себе си и има самочувствие на човек, който успява и се справя. Защото истината е, че има много известни хора, хора от изкуството, хора в науката, които в детството си са били диагностицирани като свръхактивни деца. Втори въпрос е от Нели Митева. Здравейте! Синът ми е в трети клас, много буен и разсеян. Трудно се задържа на едно място дори за 5 минути. Най-малкото нещо го разконцентрира. Училище постоянно се оплакват от него. Освен това изостава с уроките, че те трудно понякога бърка букви. С математиката сме по-добре, има затруднения само с текстовите задачи. Ходим на психолог и имаме ресурсен учител, но няма подобрение. Учителките постоянно ни съветват да преминем на домашно обучение, но се притеснявам, че така ще бъде много изолиран от връстниците си и ще се затвори в себе си. Кажете, препоръчва ли се за свръхактивните деца да преминат на домашно или самостоятелно обучение или не? Уважаема госпожа Митева, много ви благодаря за този въпрос, защото мисля, че той вълнува немалко родители на свръхактивни деца. Както казах, свръхактивните деца имат проблем, но те са както всички останали деца. Те могат да разстройват дисциплината в училище, могат да изкарват извън нерви учители и родители, но могат да дразнят своите съученици, но със сигурност те са част от нашето общество. Не можем да изолираме всичко, което ни създава проблем. Тези деца имат нужда от социална среда, имат нужда наистина да се чувстват приети. Разбирам, че при вас е трудна ситуацията, тъй като вие вземате мерки и въпреки всичко подобрение не настъпва.
Това, което искам да ви споделя, е да не се отчаявате и да продължавате с опити. Ако трябва, обърнете се към още специалисти, които да помогнат за това детето да научи някои важни умения, да се самообучи, така че да може да се въздържа в някои определени ситуации. Един метод, който аз бих препоръчала, който напоследък навлезе в България, това е така наречения биофидбек. Това е една система, която работи на неврологично ниво, но в същото време по интересен и забавен начин за децата, тъй като е под формата на компютърни игри, които стимулират концентрацията при децата и в същото време дават информация за напредъка, който се закрепва на неврологично ниво. Потърсете информация за биофидбек. Петя Иванова. Здравейте! Вярно ли е, че прилагането на медикаментозно лечение може да доведе до забавяне или спиране на растежа? Опитахме по всякакви други начини, но нищо не помогна. Сега лекарят ни посъветва да започнем лекарства, но прочетох, че приемът може да има странични ефекти, сред които забавяне на растежа. Може ли да има и забавяне в умственото развитие? Госпожа Иванова, разбирам притесненията ви, тъй като медикаментите са медикаменти. Те са на химична основа и попадайки в организма, те създават определена среда, която потиска или създава условия за някакво поведение при децата. Но някои специалисти са правили наблюдение и смятат, че не е нужно медикаментозно лечение, тъй като децата се повлияват единствено от терапия и имат нужда от любов и от разбиране. Други специалисти обаче и повечето от тях смятат, че поведенческата терапия плюс медикаментозната терапия наистина може да повлияе, защото е трудно ситуацията и при някои деца наистина нищо друго, освен медикаментите, нямат резултат. А докато се изпробват различни варианти, можете да опитате и медикаментозното лечение. Но това вече никой със сигурност не може да ви каже какви реакции ще има при вашето дете. Важно е да наблюдавате и да следите с съответния специалист как се развива детето и какви са неговите постижения. За медикаментозното лечение, разбира се, отговорен е лекарят невролог. Валя, въпрос на Валя В. Здравейте! Има ли някакъв начин да се премине през проблема, без да се дават лекарства на детето? Този въпрос е идентичен с предишния сякаш. Това, което бих могла да добавя, че при различните деца, вероятно, както казах още в началото, причините за свръхактивност могат да са различни. И затова при някои деца проблема може да премине без медикаментозно лечение. При други обаче е наложително. И може и да включите и майчиния си инстинкт по отношение на това как искате да премине лечението на вашето дете. Никой не може да ви каже със сигурност. Разбира се, че лекарът ще ви посъветва лечението да бъде медикаментозно. Моя опит обаче показва, че наистина трудно се повлияват децата само при поведенческа терапия. Нужно е страшно много търпение и време. Не могат обаче да бъде, трудно е да бъде обучен социалната среда, всичко социалната среда на детето, което означава учителя, децата в класа и мероприятията, които посещава.
Така че със сигурност този проблем създава във времето една среда, която повлиява отрицателно на детето с този синдром и с това разстройство. Колкото повече време минава и колкото повече детето се чувства отхвърлено, толкова по-зле за мен. Ами, скъпи родители, благодаря ви за тези въпроси. Надявам се, че съм била полезна с техните отговори. И още веднъж искам да ви кажа, че специалистите от Дечко.бг очакваме вашите въпроси на страницата на Дечко и ще се радваме да бъдем полезни с нашите отговори. Желая на всички хубава вечер. До скорошни срещи!